Здравейте отново! Днес ще обърнем специално внимание на нашия нос. Ще ви покажа масажни техники, упражнения и залепена на кинезиолента, които помагат да подобрим и променим формата на нашия нос по напълно натурален начин, без хирургична намеса. Нека първо да кажем, че нашият нос се състои от кост, която е такава каквато е. С нея ние не можем да работим. Но това, което можем да направим, е да работим с ето тази част на нослето, която е подвижна. Тя се състои от хрустял, масна тъкан, мускули и така нататък. С напредването на възрастта нашият нос също претърпява промени, разширява се, кльофва надолу, затова е редно да се погрижим и за него. И, скъпи млади дами, преди да вземете радикалното решение за хирургична намеса на вашите нослета, опитайте тези прости упражнения, които не отнемат много време, а в същото време са много ефективни. Започваме с масаж, като ще използваме безименните пръсти от основата на нослето с кръгови движения нагоре. Ако усещате кожата си твърде суха, може да нанесете хидратиращ крем. Хубаво раздвижваме, като по този начин отстраняваме лимфата. Може да повторите това движение около 10-15 пъти. За тези от вас, които искате да направите нослето по-тънко в горната си част, започнете отново от основата на носа с плавно движение нагоре и към веждите, като наблягаме на тази зона тук, която искаме да направим по-тъничка. Може да отведем до края. Бавно, плавно. В случая работим и за назолабиалната тъканка, така че се получава ефект 2 в 1. Това движение също може да повторите 10-15 пъти. Сега, за да намалим обема на нослето в тази част, започваме с показалци. Бавно натискаме и плъскаме напред. Отпускаме. Бавно напред. Отпускаме. Отново може да повторите това 10-15 пъти. И за върхът на нослето правим следното движение. Плъскаме напред и надолу към върха на нослето и отвеждаме в страни. Плъскаме бавно към върха и отвеждаме в страни. И отвеждаме в страни. Отново работим и за назолабиалните гънки. Движенията трябва да са винаги нагоре. Внимавайте да не тръгвате надолу. Отново 10-15 пъти. И сега едно упражнение, за да направим нослето по-повдигнато. Слагаме пръст под носа и с леко отворена уста започваме да движим нослето нагоре-надолу, като пръста оказва съпротивление. Може да пробвате да правите това упражнение и с затворена уста. Отново повтаряте 10 на 15 пъти. И сега за любителите на кинезиотейпингът ще направим една апликация, като измерването, което ще направим е от основата на носа, ето тук, до връхчето на нослето. Това при мен са около 5,5 см. Отрязваме това парче и сега го нарязваме на около сантиметър, сантиметър и половина.
така че да се получат горе-долу 4 парченца. Ще заоблим краищата в едната част. Ето така. И сега ще нарежем 4 пипалца. Малко по-трудно се нарязват, тъй като парченцето е малко. Отново напомням, трябват ви много остри ножици, така че да се получи ето това. Същото правим и с другото парче. Начинът на залепяне тук е много лесен, просто прегъваме леко, за да можем да отделим основата и залепяме в ето тази точка на нослето под лек диагонал, така че да можем да изтеглим лентата ето така. Сега взимаме всяко едно пипалце по-отделно и го нанасяме без да го разтягаме, без изобщо да разтягаме на отворена уста. Ето така. Начинът на нанасяне на пипалцата няма абсолютно никакво значение. Идеята е просто да следваме тази линия и да обхванем зоната на носа, която на нас ни е важна. Същото правим и с другата част. Отлепяме лекичко, може да прегънете и нанасяме до другата. Отново вертикално, лекичко. Отваряме уста. И нанасяме. Хубаво, сега може да разтрием. Ето това трябва да се получи накрая. Тази апликация е естетическа и лимфодренажна, защото спомага за оттичането на лимфата, което от своя страна намалява обема на носа. Може да седите с нея от 2 до 8 часа. Както във всяко друго нещо, за да има ефект и добри резултати, трябва да сте последователни и упорити. Правете упражненията поне един месец и ни споделете вашите впечатления и резултати. Не забравяйте да се абонирате за канала ни и да ни следвате в Instagram и Facebook.